Аз съм Стефан, идвам от Симлео, Силвания, Румъния. Казвам се Калин и съм в Германия от 2 месеца. Казвам се Симина и съм ръководител на екипа за пакетиране на патладжаните. В тази компания в Южна Германия, например, целогодишно под стъкло се отглеждат, берат и доставят на клиенти домати, чушки, люти чушки, патладжани и краставици. Тук имаме няколко съвета и трикове за това на какво можете да обърнете внимание. Здравето и безопасността при работа са много важни за компанията. Ето защо нашият бригадир редовно обсъжда най-важните точки с нас на брифинг. Преди да влезем в производството, трябва да се преоблечем и да свалим бижутата. Повечето от нас пристигат вече с работно облекло. На работа носим предпазни обувки. След това измиваме и дезинфекцираме ръцете си, преди да отидем на работното място. Сменяме станциите в системата за сортиране и пакетиране всеки ден. Ротирането гарантира, че работата е по-разнообразна и не става прекалено монотонна. Всички в екипа преминават цялостно обучение. Майсторът редовно ни показва какво е важно по системата или машината, за да работим здравословно и безаварийно. Например, функциите за аварийно спиране и опасните зони са важни. Инструкцията се превежда на съответния национален език. На първата станция на системата, транспортните кутии с патладжаните автоматично се разтоварват от транспортните ремаркета и се повдигат на работна височина. След това изваждаме патладжаните от кутиите и ги поставяме на конвейер. За да улесните работата в изправено положение, има постелки против умора. Те облегчават натоварването на ставите и гърба. Както при всички повтарящи се работни процеси, можем да ги разтоварим с малки упражнения за балансиране. След това, системата определя теглото на патладжаните напълно автоматично. В зависимост от теглото си, патладжаните получават етикет за произход и се сортират на различни въртящи се плочи. Ние опаковаме патладжаните, сортирани по тегловни класове на въртящите се плочи. В зависимост от поръчката на клиента, кутиите или кашоните се палетизират автоматично или ръчно. Автоматичното палетизиране улеснява работата ни, защото не се налага да повдигаме кашоните. Ако трябва да повдигнем кутиите за друга работа, го правим с помощта на краката си с изправен гръб. По време на почивките на работа се срещаме в стаята за почивка. Тук можем да се отпуснем и да поговорим на спокойствие по актуални теми. Пием предимно кафе или вода. Други напитки се предлагат тук, в машината за напитки. От хигиенни съображения дезинфекцираме ръцете си преди да се върнем на работа. Купчините кутии трябва да отидат в хладилната камера, докато бъдат взети. Разполагаме с електрически палетни колички за транспорт. Трябва ни обучение за работа с палетните колички. Носенето на предпазни обувки е задължително. Ако нещо все пак се случи, ще намерите най-важните телефонни номера за спешни повиквания, контакт с оказващия първа помощ и правилата за поведение на плакатите за първа помощ. Дори ако някой се разболее или нарани, можете да получите подкрепа тук във фермата. Така че е по-добре да помолите за помощ на време, отколкото да отлагате нещо. След работа отиваме в нашите квартири. Те са тук, в помещенията на компанията. Можете също така да намерите повече съвети за сезонна работа в Германия на уебсайта www.agriwork-germany.de. Харесва ми, защото всичко за безопасността на труда ни е осигурено. Обувки, облекло, ръкавици, бутуши, всичко. Харесвам условията, както на работа, така и в квартирата. Харесвам и колегите си. Интересувам се да дойда тук отново следващата година.